Каква е причината спокойствието да ни идва само с мислене? Говоренето понякога не е достатъчно. Много терапии работят само с мислите, но тревожността всъщност живее и в тялото. И затова аз съчетавам в своята практика няколко подхода. Психология за осъзнаване на връзката между усещанията в тялото, мислите в ума и емоциите в психичното състояние на преживяването. Ненасилствена комуникация за свързване с нашите емоции и нужди, за освобождаване от потиснатите емоции и неудовлетворените нужди. Танцова терапия с автентично движение за дълбоко свързване с мъдростта на тялото. Практики за регулиране на нервната система с Psy-K кинезиологично балансиране, за трансформиране на ограничаващите вярвания и интегрирането в тялото на новите вярвания. Когато започнем работа с тялото, дишането се успокоява, напрежението се освобождава, мислите започват да се забавят, тялото се отпуска и имаме енергия да творим. Тялото и умът са една система и когато тялото се успокои, умът също започва да намира спокойствие.